Котаракът с чизми от Шарел Перо. Един воденичар след смъртта си оставил на тримата си сина всичко на всичко една воденица, едно магаре и един котарак. Подялбата направили бързо, не викали нито нотариуса, нито съдията, защото и без това скоро щели да изядат бедната бащиня. Най-големия получил воденицата, вторият магарето, а най-малкият останал само с котаракът. Той не можел да се помири, че му се паднал такъв нищожен дял. Братята ми, като се сдружат, ще могат често и почтенно да се изкарват хляба, казал той. А пък аз, като изям котарака и се направя ръкавици от кожата му, ще трябва да умра от глад. Котаракът чул тези думи, но вместо да се засегне, му казал с важен и сериозен глас: „Не съжалявай, господарю, дай ми само една торба и ми направи чизми, за да мога да ходя из храстите и ще видиш, че не си получил толкова лош дял.“ Господарят на котарака не повярвал много на думите му, но понеже го бил виждал да прибягва до какви ли не хитрини, когато ловял плъхове и мишки, да увисва на лапите си, да се крие в брашното, преструвайки се на умрял, все едно се надявал, че котаракът и на него ще помогне в неволята. Когато получил това, което искал, котаракът се обул чевръсто, преметнал торба през рамо, хванал връвите из двете си предни лапи и отишъл в онази част на гората, където имало най-много зайци. Заложил торбата с трици и трева, прострял се на земята като умрял и зачакал някой млад заек, който не познава още хитраните му на този свят, да дойде и да се пъхне в нея. Едва легнал и трепнал от радост, един млад, глупав заек влязал в торбата му. Котаракът дръпнал бързо връвите, хванал заека и го убил без жал. Много доволен от лова си, той отишъл в двореца и поискал да говори с царя. Въвели го в покоите на негово величество, като влязал той се поклонил ниско на царя и казал: „Ваше величество, господин маркиз дю Караба“, така котаракът намисли да нарича господаря си, „ме натовари да ви донеса от негово име този заек. Кажи на господаря си“, отговорил царят, „че съм много доволен от подаръка му и му благодаря.“ Друг път котарака се скрил в една нива, като пак оставил торбата си отворена и когато в нея влезли две ярабици, дръпнал връвите и ги фанал и двете. След това отишъл и ги занесъл на царя, както направил с заека. И този път царя приел с удоволствие двете ярабици и наредил да го почерпят. 2-3 месеца наред котаракът носил от време на царя дивеч от лова на своя господар. Един ден котаракът научил, че царят щял да излезе на разходка по брега на реката с любимата си дъщеря, която била най-хубавата принцеса на света, и казал на господаря си: „Ако се вслушаш в моя съвет, ще бъдеш щастлив през целия си живот. Трябва само да отидеш да се окъпиш в реката на мястото, където ще ти покажа, и след това да не ми се бъркаш в работата.“ Маркиз дю Караба направил всичко, каквото го посъветвал котаракът му. Докато се къпел, царят минал и котаракът почнал да вика с всичка сила: „Помощ! Помощ! Маркиз дю Караба се дави!“ При този вик царят подал глава от вратичката на каляската и като познал котаракът, който толкова много пъти му носил дивеч, заповядал на слугите си веднага да се притикат на помощ на господаря Маркиз дю Караба. Слугите се заели да извадят нещастният маркиз от реката, а котаракът се приближил до каляската и казал на царя, че крадци са задигнали дрехите на господаря му, докато се къпел. Викали те по тях с всичка сила, но напразно. А той, хитрецът, бил скрил дрехите под един камък. Царят веднага заповядал на слугите си да отидат и да донесат от най-хубавите царски дрехи за господин маркиз дю Караба. Когато го облекли, царят любезно заговорил с маркиза, който с хубавите си дрехи изглеждал още по-красив. Той и без това си бил красив и строен. Царската дъщеря го харесала много. Маркиз дю Караба я погледнал само 2-3 пъти почтително и тя се влюбила в него. Царят го поканил да се качи в каляската и да се разходи с тях. Котаракът бил във възторг, понеже всичко се нареждало тъй, както го бил намислил. Тръгнал той напред и като видял селяни, които косели една ливада, им казал: „Ей, добри косачи, ако ни кажете на царя, че ливадата, която косите, принадлежи на господин маркиз дю Караба, ще ви накълцам на кайма.“
Царят не пропуснал да попита, чия е ливадата, която косят. На господин Маркиз дю Караба отвърнали всички в един глас, изплашени от заканата на Котарак. Хубав имот имате, казал царят на Маркиз дю Караба. Да, ваше величество, отговорил маркизът. Всяка година тая ливада дава богат сенокос. Котаракът, който избързал напред, видял жатвари и им казал: Ей, добри жатвари, ако не кажете на царя, че тези ниви са на Маркиз дю Караба, ще ви накълцам на кайма. След малко царят минал и поискал да узнае кому принадлежат нивите. На господин Маркиз дю Караба, отговорили жатварите. Царят се възхитил и от тях. Котаракът вървял все пред каляската и казвал на всички хора, които срещал същото нещо. Негово величество бил смаян от големите владения на Маркиз дю Караба. Най-после Котаракът пристигнал в хубав замък, който принадлежал на един човекоядец. Човекоядецът бил най-богатият човек на света, защото всички земи, през които минал царят, били негови. Котаракът първо си погрижил да разбере какъв е този човекоядец и какво може да направи. След това поискал да поговори с него, както казал, че не би желал да мине край замъка му, без да има честа да го поздрави. Човекоядецът го посрещнал толкова учтиво, колкото можел да бъде учтив един човекоядец, и му предложил да се почине. Разправяха ми, казал Котаракът, че имате способността да се превръщате във всякакви животни, че можете да се превърнете, например, в лъв или слон. Това е вярно, отговорил грубо човекоядецът. И за да те докажа, сега ще се превърна в лъв. Като видял пред себе си лъв, Котаракът толкова се изплашил, че веднага се озовал на покрива, макар че с бутушите се вървяло доста трудно по керамидите. След малко, като видял, че човекоядецът се превърнал пак в човек, Котаракът слязал и си признал, че много се изплашил. Разправяха ми също, казал той, но аз не мога да повярвам, че можете да се превърнете и в най-малкото животинче, например да станете плъх или мишка. Казвам ви, че смятам това за съвършенно невъзможно. Невъзможно ли? Отвърнал човекоядецът. Сега ще видиш. И в същия миг се превърнал в мишка, която почнала да тича по пода. Щом видял мишката, Котаракът се хвърлил върху нея и я изял. А в това време царят стигнал до замъка на човекоядеца и поискал да влезе вътре. Като чул шума на каляската, по подвижния мост Котарака е изтичал напред и казал на царя: Добре дошъл, ваше величество, в замъка на Маркиз дю Караба. Как, господин маркизе? Извикал царят. И този замък ли е ваш? Не съм виждал втори като този двор и като постройките, които го заобикалят. Моля ви да ги видим отвътре. Маркизът подал ръка на младата принцеса. Те последвали царя, който се качил пръв по стълбата и влезнали в голямата зала. Там ги чакала великолепна трапеза. Човекоядецът я бил приготвил за приятелите си, които него ден щели да му гостуват, но като узнали, че царят бил вътре, не посмели да влязат. Очарован от добрите обноски на господин Маркиз дю Караба, също като дъщеря си, която вече бил безумно влюбена в маркиза и възхитен от големите му богатства, след шестата чаша царят казал: Господин маркизе, от вас зависи да станете мой зет. Маркизът се поклонил ниско, приел честа, която му направил царят, и още на другия ден се оженил за принцесата. Котаракът станал благородник и вече само за развлечения тичал след мишките. Чао, малки котарачета!